Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Ексклюзивни разкрития от Григор Димитров. Специално интервю за BTV. Треньорът на българина Дани Валвердо се завръща в ложата му, откъдето отсъства в последния месец заради раждането на третото му дете. След престоя в България, тази седмица ракета на номер 1 на страната ще участва на турнира в Марсилия. Той е втори в схемата и има шанс да се доближи до топ 10 на света. В откровен разговор с Гергана Гунчева, Димитров за първи път пред българска медия сподели открито за отношенията си с Дани Валвердо и назова рецептата за успеха на тандема. Ние двамата сме много силни характери, според мен. Много силни, изключително силни, бих казал. И никога винаги сме си давали едно нещо, което винаги е било силно между нас, е винаги сме били много откровени един към друг, дори с преклено откровени, дори на някои от моменти. Може би това ни помогна, може би този път по-скоро, отколкото нещо друго, защото ние знаехме върху какво трябва да работим, знаехме какво искаме като отбор и знаехме, че трябва да направим още по-силно. Той защо не е с теб на турнирите, само Джейми Делгадо виждаме на трибуните. Следващи няколко турнира той е с мен, така че ще го видите скоро. Той имаше трето дете му се роди, така че му дава още малко. Чини. И той балансира. Да, трябва да задължително. Но много е важно, наистина много е важно, защото при нас постоянството е едно от най-важните неща. И не искаме да правим примерно само по една-две седмици заедно и после да сменим обстановката. Не върви за двама ни това нещо. Така че ние се научихме урока от последния път. Знаеме кои неща са ни в плюс. Също така и като на приятелска гледна точка знаем и кое ни трябва, за да бъдем щастливи. Григор Димитров ексклузивно пред Гергана Гунчева за майчините съвети, за любовта на хората и защо не се е предал в най-тежките моменти. Специалното интервю ви очаква на сайта btvsport.bg. Отсъствие на Михаил Касабов отложи важно заседание на изпълнителния комитет на Футболния съюз. Днешното събрание беше пряко свързано с изборния конгрес на 15 март. Опозицията съзря опит за саботаж. На 26 януари от Българския футболен съюз изпращат към членовете на изпълкома покана за заседание днес. В дневния ред са заложени 4 точки, сред които регламент за провеждане на конгреса, определяне на делегати, издигане на кандидатури за президент на Българския футболен съюз и избор на комисии за общото събрание. Липсата на изпълняващия длъжността президент Михаил Касабов отложи заседанието със седмица, което не се хареса на един от кандидатите за президентския пост – Димитър Бербатов. Според него се цели забавяне на процедурите по свикване на конгреса и неговото отлагане. При положение, че изпълкомът се събере на 12 февруари и премине през обявения дневен ред, тепърво е необходимо да бъдат изработени правилата на конгреса, да бъде проведен още един изпълком, който да одобри тези правила, като е необходимо предизвестие от минимум 5 работни дни до членовете, да се изпратят правилата в зоналните съвети, а оттам да стигнат до всеки клуб. Клубовете да предложат свой делегат. Според екипа на Бербатов, Българския футболен съюз събира подписка за отлагане на конгреса, а според изказване на вицепрезидентът Емил Костадинов, не е сега времето за нов президент. От последния час масови оставки във футболен клуб Хебър. Всички членове на управителния съвет са депозирали своите заявления за освобождаване. Реакцията им идва след снетото доверие към тях от страна на общината. Преди дни кметът Петър Кулински обяви, че докато това ръководство управлява клуба, общината спира средствата към мъжкия отбор и ще финансира само школата. А по-рано днес стана ясно, че треньорите в академията не са получавали заплати от месец октомври насам, осигуровките им пък са спрени още от април. Сега BTV новините продължават. Приятна вечер!